Щастливите хора Джеремая Бароуз Щастието – как да го придобием? Християнското щастие или удовлетворение е пълна противоположност на роптаещия дух. Той извира от сърцето на вярващите. Не е възможно да уравновесиш един кораб в морето, подпирайки го отвън. Той трябва да е подходящо балансиран отвътре. По същия начин няма нищо извън християнина, което да го поддържа постоянно щастлив – Нужна е благодатта в сърцето. Но ако християните имат в себе си тази благодат, съществуват някои стъпки, с които могат да си помогнат да придобият истинското щастие. Първо, те трябва да внимават да не се увържат прекалено с работите на света. Разбира се, не е възможно да живеят в света без да са обвързани с него до известна степен. Освен това, Бог може да ги води до определена зависимост от някои аспекти на светските дела – но ако християните искат да изпитат истинско щастие, те трябва да се занимават колкото се може по-малко със светските въпроси. Второ. Те трябва да се покоряват на Божието Слово така, както е разкрито в Библията. Това не би трябвало да е трудно. Библията ясно учи, че Бог извършва всичко за доброто на вярващия. Четем в Римляни глава 8 стих 28. Така че, служайки на Бога, те служат на един господар, който винаги взима при сърце тяхното благоденствие. Когато осъзнаят това, вярващите могат щастливо да се покорят на Божията воля. Трето. Подобно на хората, споменати в Еврея 11 глава, те трябва да живеят чрез вяра, като използват вярата си за да разберат или приемат обстоятелствата. Те трябва да вярват не само в Божиите обещания, но и в самия Бог – той се грижи за тях толкова добре, че не е необходимо те да се грижат за каквото и да било. Дори Сократ, езическият философ, живял около 400 години преди Христос, казва «Докато Бог е толкова внимателен към вас, защо е нужно да се грижите за себе си?» Във време на трудности, вярващите трябва да възложат грижите си на Бога и да предадат на Него пътищата си. Тогава доверието в Бога ще им донесе мир и щастие. Четвърто. Те трябва сериозно да се стремят да бъдат духовно ориентирани. Търсете това, което е горе, където седи Христос от дясно на Бога. Четем в Колосяни глава 3 стих 1. Християните си докарват единствено нещастие, ако не отделят никакво или малко време за размисъл относно небесните истини, а прекарват много часове, тревожейки се за своите собствени желания. Ако мислите им са съсредоточени върху небесните неща и прекарват времето си в общуване с Бога, те няма да бъдат съкрушени, когато възникнат ежедневните грижи. Тясно свързана с тази точка е петата, а именно – християните не бива да очакват удовлетворението да дойде с умножаването на земните блага. Павел пише – «А като имаме прехрана и облекло, те ще ни бъдат доволно». Четен в Първо Тимотей, глава 6, стих 8 – Хората, които очакват големи неща, са често разочаровани. Затова би трябвало християните да са доволни от онова, което имат. Те би трябвало да последват съвета, даден на Варух. А ти търсиш ли за себе си големи неща? Не търси. Четем в книгата на пророк Еремия, глава 45, стих 5. Ако очакват големи духовни благословения, те няма да бъдат разочаровани. Шесто те би трябвало да бъдат мъртви за света. Павел пише, аз всеки ден умирам. Вярващите знаят, че истинското щастие може да бъде намерено само в духовните истини и в известен смисъл те са мъртви спрямо нещата от този свят, който ще избледне в светлината на Божията благодат и слава. Седмо. Те би трябвало да не мислят постоянно за затрудненията си, Болното дете чеше раните си и това затруднява оздравяването им. Християните често постъпват така с проблемите си. Те мислят непрекъснато за тях и допускат да им ограбят времето за молитва. Те дори се чувстват по-зле, защото проблемите им започват да изглеждат по-значителни, отколкото са в действителност. Много по-добре е да мислят колко добър е бил Бог до тогава, докато не им остане никакво време за оплакване и нещастие. Когато жената на Яков умря при раждането, тя нарече момчето Венони, което значеше син на скръпта ми. Яков не искаше по никакъв начин да се запомни, че това момче е било причина за толкова много скръп. Затова той го нарече Венямин, син на десницата ми. Това положително отношение винаги ще помага на вярващите да открият истинското щастие. И така, на осмо място те би трябвало да напрегнат сили да мислят положително за Божието действие към тях – много нещастен ще бъде човек, който непрекъснато изопачава действията на приятеля си и му приписва всякакви недостойни подбуди. По същия начин е погрешно вярващите да изопачават Божието отношение към тях. Те би трябвало да мислят положително за онова, което той върши, като разсъждават, например, така. Бог видя опасността да се привържа прекалено много към това и за това той внимателно го отне. Или Бог видя, че ако ми остави богатството, ще се греша, затова той ме направи победен. Или Бог ме подготвя за някаква особена работа, която той е предвидил и аз съм удовлетворен от това. Любовта не се радва на неправдата, както четем в 1 Коринтини глава 13 стих 6. Ако обичате някого, то вие ще приемете доброжелателно постъпките му. И ако съществуват 9 лоши и едно добро обяснение за отношението на Бога към вас – то приемете последното и забравете девете. Девето. Вярващите не бива да отдават прекалено голямо значение на мнението на другите хора. Например, християните могат да се чувстват съвършено щастливи, докато спокойствието им бъде нарушено от мнението, че пропускат нещо. Но ако преди да им бъде казано това, те са били доволни, защо да позволяват идеите на вярващите за щастието да ги разстройват? Истинското християнско щастие не зависи от мнението на другите хора. Как християните могат да придобият щастието? Всички изброени точки могат да бъдат обобщени така. Християните не трябва да се обвързват с удоволствията, предлагани от света. Тогава те няма да бъдат така съкрушени, ако им бъдат отнети имотът, семейството или доброто им име.